Така, здравейте, приятели. Днес ще цъкаме и тая нова игричка. Така, тук започва нещо играта. Леле, мале, какво начало съм. Това аз ли съм? Или аз съм бебето? I know, but we need to save the child. It's her last wish. It's a boy. Момче ли, честито. Мале, че грозно дете. Ама то това ще съм аз. Много хубаво. Как ще се кръща? Как ще се кръстя сега? Роберто, айде. Ще бавно пише. Сега ще много тъпо, ако въркам името. Много съм глух, бе, нищо не чувам. Мале, какво стана, бе? Гръмни го, бе. Така. Ай, взимам аз спасил, ей. Чутка сега. Виж. Какво става? Рашко ще ме убият. Какво ти? Как да играе, окей. То автоматично. Мали. Пак ще контролира тропа. Така да. Лоно е. Ми убихте жената, опа. Чай, че презарежа то. Къде заобикалят? Няма гоня. Майко. Да сме скарат. Чай сега. Някой да не съм остал жив. Чай да не гръмна девето само. Искам го гръмна обаче. Тъй какво сега? Тука. Ама аз взех ли го? Ето бе. Едно. Да речем, че съм го взел. Това е за мене. И сега гейч, какво правя? Лъти ме! Ти си, бе! Я гейч, какво правя? Нищо не ме направя. Къде сте другите? Лъми, бе! Так. Доста силно начало. Ама трябваше ми да дадат да карам колата. То така не е интересно. 20 години по-късно. Аз съм роден по време на зомби вирус ли, бе? Какво става, Франк? Не ме интересува каква ти е работата. Може да е по-голяма. Така да. Ти ще си ми гажа. От сега ти го казвам. Само като ти гледам джуките направо ми се повръща. Аз къде съм, бе? Малито, с колко старал за 20 години. Елда. Какво това име, брат? Ти баща дали си ми, къв си ми, не те знам, много тъпо име имаш, съжалявам. Така. Айде, моля го скипна това дявол. Мога. Ама няма. Не мога, дори кокошката си има име, Рустър. Не мога. Добре, това ще ми е домашен любимец. Мали, това ли съм аз, бе? Аз съм се пропил. Окей. То схърка кът мене. Няма да се събуждам вече, С петлици ставам. Опа, дай да пия. Как я тръщнах бутилката, ма... Така. Тъй, потри очите, прозей се, протигни се, обърши се, туалетна няма ли? Какъв той Исус дет минал среща. Тъй, какво правя сега? Не си има. Мога да питам, окей. Скажу, какво да правя? Окей. Няма проблеми. Трябва да говоря с Франк. Какво става, Франк? Те зомби ли са? Какво си тя? Тъй. Не знам... Ето и да речем... Така, това име е... Окей, сега идвам тук.
какво правя? Нищо. Да. Какво правим сега? Да ми влезе някой тук едно в едно. Няма никой доколкото виждам, а все пак. Отвори се знам. Има макивка и се въртят просто някаква рандом лопата или нещо подобно. Никаква идея. Ой, това е като за мен. Не или? Окей. Оля. Тук ги сменям в носа си. За по-ле. Окей. Мога да се върнем по друг начин, ама сега. Началото винаги така трябва да ми кажат, нали, какво да правя, да се направят на газарите, още ма кои сме. Аманда, ей сега ще дойда при тебе, а тия кукушки му пречат тук. Брадня, аз говоря. Това спречен комисар го между другото от Батман. Къде съм краката, зомби са му го изяли ли? Така да се нощен, че искам просто това отгоре. Кой е това, бе, брат? Разбирам, че си инвалид, ама... И аз съм инвалид, но чистим цята, аз затваря тази врата, така я ги гледам. Това се разне, мисля, да ужас. Как ще кажеш, че това... Не, ужас. Ко трябва да търся тук? Има нещо жълто. Пич. То с часовника ли се изял, бе? Бах ти ненормалник. Окей, дано няма повече мисли, че ще убия. Не ме гледай, защото няма да стъпя повече тук. Плюс 5. Не трябваше минус 5, карам, много съм зле. Окей. Все едно, тигани трудни. Сега. Окей, изпълнихте мисълта, нещо друго. Нямаш проблем, само че я да видим какво иска Аманда. За като зомби апокалипсис някой може да проси. Чакай, какво беше? Трябваше да отключа някакъв... Лео 20... Майко, 21 лео. Аз кой лео съм, между другото? Моля, видя по някаква. Окей, мисля, да. Аз съм първи лео. Майко, ще има да вземам. Първи лео, къде е тя до 21? Така, окей. Руска рулетка. Какво спечелих Никведия? Все едно. Така, ето, сега ще дойдат на дума. Ето, глобално стреляй. Ето да имаме. Конечно, награда ли това? Чакай, някакви задмен дърме. Да, така се връщам по-лесно. Те ми показаха дългия път. 2 мисии мисля, че са достатъчни. Но да видим само. За днес. Така, взел монетки и много хубаво. Намазахме с 3000 лева. Коста, брат ми. Кой трябва да те купира?
Не. Crisis. How Чакай should малко. one Как така си изключих интернета и пак има реклами, все едно. Окей, тук трябвам някакви глупости. Как да изляза? Чакай, да премеса Twitch ми пречи. Ето Хикса, окей. Мисля това да е за днес. Да, Франк сега ми предлага мисля. Преди малко. Кажи какво искаш. Добре. В случай следващия път в следващия епизод. Да харесвам.